с какви са, как да кажа, нали, ако си доволен нещо от биткоин, ако смяташ, че има някакъв проблем и така нататък, какъв е той? 2010-та, тото и няма проработи, брат. 2015-та, твърде за склоне. 2021-та, то ни влияе добре на околната среда. 2025-та, не е честно. Знаете ли кой ще каза, не е честно? Тос, който не е купил никакъв биткоин. Според мен не е правилното да налееш всичките пари в биткоин. Но според мен правилното е да сложиш 1%. Ако биткоин се окаже парите на бъдещето, човек, дори с 1% ще си много напред.